почти 7:10 на 2 март. Поглеждаме към съседна Гърция, която не може да се оттърси от шока от вчерашния влаков инцидент. Повече от 24 часа стотици спасители, пожарникари, полицаи, военни и доброволци търсят оцелели след тежката влакова катастрофа в Гърция. Най-малко 44 са откритите жертви, а броят на ранените не спира да расте. Още подробности сега от нашите специални пратеници в Лариса, Християния Червенков и операторът Петър Джанаваров. Виждам, че около тях има палатки, има кранове, очевидно операцията продължава. Хриси, здравей, кажи ми какво се случва. Здравей, Злати, точно така. Операцията продължава, въпреки че вече измина едно денонощие. Повече от 24 часа продължава тук на място спасителната операция. Ние се намираме с оператора Петър Джанаваров на място на инцидента. Тук може да видите с разпънати палатки на военните, тъй като и армията беше мобилизирана, за да координира спасителната операция. Виждате пожарникарите, които в момента така се брифират, за да разберат от групата, която е била през нощта, как да продължи операцията и на сутринта. Още са включени и прожекторите, тъй като цяла нощ продължи търсенето на хора и обезопасяването на влаковите композиции. Виждате в момента вагонът, който се е преобърнал. Това е от пътническия влак. Това дори не е третия вагон. Вчера с спасителите, с които разговарях, става въпрос за четвърти и пети вагон, тъй като първите четири вагона, т.е. локомотива, вагон, ресторанта и първите два пътнически вагона от композицията са били буквално увъглени вследствие на сблъсъка, който се е случил. Ударната вълна е била толкова силна, че е избухнал огромен пожар, който буквално е изпепелил първите четири вагона от пътническата композиция и поне 3-4 вагона от товарната композиция, която идвала от посока Солун. Властите по първоначална информация работят по версията човешка грешка, тъй като тук контрола по ЖП релсите и маршрута на влаковете се контролира ръчно, няма автоматизирана система и най-вероятно има някакъв проблем, който е възникнал на ЖП гарата в Лариса. Именно това е една от причините да бъде арестуван и разпитан началника на гарата и да му бъде по вдигнато обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост, но на много хора. БТВ разполага с ексклузивни кадри от момента на катастрофата. Камери са запечатали сблъсъка между двата влака, между пътническия и между товарния. На кадрите, с които разполагаме, се вижда как двете композиции се блъскат. Чува се невероятен удар, вследствие на което избухва огромен пожар, който огнеборците, за съжаление, на 28-ми през нощта, на 28 февруари, когато става инцидента, не успяват да потушат за часове. 3-4 часа се борят с огнената стихия. В това време в първите два вагона има хора. В локомотива също така има машинисти. За съжаление, машинистите и на двата влака са загинали и вече са открити сред жертвите. По чудо от тази трагедия и от влакът, който виждате зад мен, успяват да се измъкнат двама наши сънародници. Това са мъж и жена. По наша информация, с която разполагаме, те най-вероятно са пътували в 5-ти и 6-ти вагон и за това са успели да се измъкнат невредими, с оплаха и с леки наранявания. Вчера бяха прегледани в болница в Солун. След това са освободени за домашно лечение. Надяваме се те да са добре и да се възстановяват от този шок. В контакт сме и с други оцелели, които обаче са приети в болница. Продължава да расте броя на ранените, а недоволството също така на гърците остава голямо, защото стотици хора търсят своите близки и пътуват от различни краища на страната, за да получат информация дали точно техните близки са пътували в този злополучен влак. Много от хората, които всъщност са загинали, за съжаление, са млади хора, студенти. Повечето от тях са от Патра. Те са се прибирали от карнавал предвид дългия уикенд и са искали просто да се прибарат от дома. За съжаление обаче се случва тази трагедия. Предлагам ви сега да видите ексклузивен разказ на двама от спасителите, които са доброволци, но към Националната организация на спасителите и доброволците.
нещо като доброволно форминование, както ние имаме в България към Българския червен кръст и спасителната служба, която помага на хора. Тези спасители са участвали в търсенето и спасяването на хора и в земетресенията в Турция. Предлагам ви да чуете сега нашия разговор. Освен от провинция Магнесия, имаме хора от Лариса, от Волос, около 30 души работим на терен. Работя от 7 сутринта тук на място. Последната информация е, че около 20 души са все още в неизвестност, но не знаем дали това е окончателното число. Първите вагони от композициите са премазани, обгорени. Да, не са само 2, а 4 от първия влак или 3-4 вагона от втория. Да, точно така, от товарния влак. Открихте ли машинистите? Последното тяло, което извадихме, беше от товарния влак. Все още не сме открили двама от екипажа на влака. Имате ли нужда от помощ, хора, от съдействие от правителството, от институциите, от полицията и пожарната? Екипите на гражданската защита са тук. Работим заедно. Но разбира се, всяка помощ е от значение. И материална, и човешка сила. В Гърция бяха подадени оставки във вчерашния ден след тежката влакова катастрофа на министъра на транспорта, отделно от това на началника на целия железопътен транспорт. Хората обаче недоволстват и дори вдигат бунтове. От какво са недоволните? Християна Червенкова ще ми каже сега. Точно така, Злати. Тази трагедия разтърси цяла Гърция, именно защото повечето жертви са млади хора. Затова и студентите излязоха вчера в редица градове в Гърция. В Атина, в столицата, имаше гражданско неподчинение и недоволство. Студенти хвърляха камъни по полицията и по сгради на националната железопътна компания Хеленик Трейнс, които отговарят тук за железопътната инфраструктура. Хората не са доволни, като че ли тази оставка на министъра на транспорта и на инфраструктурата Костас Караманлиса във вчерашния ден не успя да успокои страстите, не успя да тушира напрежението, тъй като и в днешния ден близки на хора, които са в неизвестност, продължават да търсят информация от властите, продължават да обикалят болниците в Лариса, които са 2-3, за да търсят своите близки. Търсят своите близки и в болниците в Солун и в други населени места тук в района. Мястото на инцидента се намира между Лариса и Солун. По-близо сме до Солун, на около 150-200 км, а от Атина разстоянието е, може би, около 350-370 км. Така че тук, насред нищото, тези два влака, които са се сблъскали и са причинили тази ужасяваща катастрофа за железопътния транспорт, буквално разтърси и хората, освен че хвърляха камъни в вчерашния ден. Информация, която получих от колеги от гръцки местни медии, е, че имаше и в други по-малки градове и мирни шествия, и бдения в памет на загиналите, но въпросите на обществото са много и именно студентите се вдигат на бунт с въпроси към институциите, защо се е стигнало до тази трагедия. Точно на този въпрос във вчерашния ден на премиерът Мицотакис не успя да отговори на журналиста. Той дойде тук за кратко, буквално за десетина минути, даде изявление пред медиите, че се разследват всички версии и виновните за този трагичен инцидент ще бъдат наказани, но нададе отговор на основния въпрос, защо се е стигнало до тук, кога е била ремонтирана тази линия, ръчно ли се е случвал трафикът, така че отговорите на тези въпроси ще продължим да търсим и в днешния ден с колегата оператор Пепи Джановаров. Ние оставаме на място, очаквайте нашите включвания и в BTV новините. Всяка една промяна на информацията и във връзка с откриването на евентуално оцелели и с състоянието на българите следим в рамките на сутрешния ни блок, както и отговорът на големите въпроси. Как два влака могат да се движат в продължение на минути един срещу друг и никой да не забележи това. Само за една човешка грешка ли говорим или за поредица от такива? Отговорите търсим и малко по-късно с железопътни експерти в нашото студио.